Здравейте, YouTube потребители, аз съм Android Games и днес ще играем пак Bloons City Battles отново. Отново синоними, да. Както виждате, плюс една загуба заради един малък инцидент. Отдавна съм я трупал тази загуба. Или мисля, че от миналия клип не съм, не знам. Добре, днес ще... Добре. Имам ли шанс? Ако използвам една стратегия, мисля, че ще имам. О! И той я знае тая. Кучешката. Котешка. Стратегия. Добре, сега събираме пари. Окей. То спами, вижда се просто. Да стане и 260. О, брат, тут скажи са. Спаменето ти е слабата страна. Моля, силната му страна е. Давай бързо парите. Ето. Пари. Давай, само така. Можеш го. Ние сме идеалисти. Или не? Уоу, такъв голям спам му надънах, че... Само да гледам да не спа клипа. Хайде! Само спам! За нас! Добре. Но да не прекаляваме с спама, защото това може да обърка стратегията ни. Окей, 2 банана фарма. Дали може да се концентрираме или не? Окей, наближава рунд 13. Мали. Какво това тъпо мото е? Нати мотото на Ninja Kiwi. Защото не мога да събереш 100 медалона. Бата нуба. Мали, брат. Какво става тук, бе? Боже. Нямам избор. Ето така. Бързо! Концентрира ли са ти? Окей. Стига, бе, днеска не ми върви на победи. Аз съм... О, боже. Защо? Реклама ли почна? О, добре, защо реклама? Това... Коя игра беше? Game of War? Или... Да, това е Game of War. Окей. Окей. Защо? Защо не иска
загуб. Що? Не трябва повече загуби да постигам. Трябва само победи. Затова да се концентрираме. И щом ще се концентрираме да слагаме силни маймуни. Силни, здрави и дипломатични, които са завършили с академията с 4-ти тайър. Ето тук една маймуна. Нинджа дисциплина. Що ми с кораб е планирал нещо? 5 минути. 2 загуби. 1 загуба. Днеска ми върви само на загуби, не знам защо. Светът не е идеален. Но защо? Охо, спокойно бе. Маймунче. Ще защита по някакъв начин. Давай! Точно така. Разкърши се. I am pro. You are noob. Yeah. Не съм свикнал да губа от нубове, а от прота. А он е обикновено беше про. Но да се концентрираме в тази битка. Добре, Fireball. Ще ги изгорим. На макс. Monkey Sense, да. Точно така, бейби, давай. Натрупай силата и гнева си. Боже, това не ми прилича на нормален човек. Но екстра рейндж ще ни трябва. Охо! Този вече мисля, че се е концентрирал. Личи си. Ай, стига бе! Оръдието само пропуска. Това. Превъртете клипа малко назад и ще видите как пропуска. Добре, трябва да събирам за светкавица. Защо Cannon Ship има този? Why Cannon Ship? Взял се да се концентрира с маймуните вече. Окей. Светкавицата, както ви обещах. Time to spam. Ай, стигало е. Нищо не направих. Как може така да ме засрамат? Уоу, спокойно е. Ще разрешим проблема без насилие и без спамене. Не, Римбоус! Мразя ги! Ако продам този Къшър бомб. Бомб тауър. Давай! Ей! Добре, сега във всеки случай трябва да събираме пари за нашето болонджицо. Ой, стига бе! Ай, направи нещо свестно. Направи нещо свестно. Мале, умирам. Край. Добре, че мълчачо с край. Какво ми става днес, бе? Какво ми... Айде, почти! Блондито. А то и уръдие. Така значи. Само ще си изхъба парите за нищо, омг. Ей, ти от тя.
О! Ха, ясно. Или това. О! Уоу! Уоу! Окей! Почти бих. Уоу! Какъв късмет! Какъв късмет, дами и господа. 10 минути. Мисля, че имаме или нямаме време за още една битка, защото клипът ще стане 15 минути и няма да мога да го кача. Затова, това беше всичко. Не да се ви е харесало. Абонирайте се. Харесайте клипа. Ако ви е харесал. Коментирайте. И така нататък. Други неща не мисля. Така че, бай-бай!